Купете си геймърска конфигурация на GRX от desktop.bg с промокод G47 за 3% отстъпка. Всяка поръчка помага на мен и канала ми. Здравей всички, добре дошли на поредния епизод на Нека играем дебайнинга в... Това гарен герой. Деца ми разваля стрикуете. Range down. Много хубаво, много хубаво, много хубаво, момчета. Какво смисли, че настъпена? Това ли бе? Toxic Blood, Anemic. Много хубаво начало. Главата ми я разбиха. Също така, ако гледате този епизод, имате рожден ден. Честит рожден ден. Сега някой ще каже, о май гад, лопо, значи имам рожден ден. Какъв е шанса статистически да оцеля днеска рожден ден на някой, да? Ако гледате то клип, наистина не се шегувам, честит рожден ден, ако имате рожден ден. Ако нямате рожден ден, пак честит рожден ден. И това е. Защо? Защо трябваше да е Excel ниво? Защо трябваше да ме ударят? Аз не знам като е Excel ниво, въобще може ли да имам Devil Room? О май гад, защо? Това е заради героя. Това, защото играт тъпя Лазарус. О, защо? Защо, чат, защо? Бивам, наказвам така. Чайте малко сега. Е така, спокойно. Спри да плюиш димящи топки. Димящи топки. Звездни играта и може някой да модне топчето, да прилича на тест с мяста топка. Жуто разрешавам на модовете да правят най-кликбейтерските заглавия на стрима ми. Ти ми дари гащички, човек. Ау, върнах си рейнджа, който сгубих от хапа. Заново, бич! Не съм рожден ден. Liar, pants on fire. И така беше. А, между другото, чакайте малко, аз ви обичам, бе. Гледайте сега. Гледайте колко много обичам. Опа, дял ли? Бам, обичам ви толкова много, че да показва статистиките на героя си. Това прекалено много любов за нас, човек. Сида. Ето го Сида. Навзо свър. След клипа ще може ли малко Дискорд, че петък не си говорихме? Ще видим. Колко от вас харесват ревютата ми и колко ревюта искате на седмица? Това ми е въпрос. Колко ревюта ще накарат моя чат да е задоволен от към ревюта? Да си кажа, то месец. Та седмица по-скоро гледах достатъчно ревюта. Щастлив съм. Даже няма откажа на още 5-6 ревюта, ако може. Кой му е тука? Имаме малкия punching bag. Едно или две на ден, ти сериозен ли си? Аз съм нов, коста волибер. Аз съм играл волибер. Знам за волибер, но тъп герой. Не знам, защото волибер въобще не ми харесва. Не съм сърди човек. Ама има причина, мен е лига като цяло не ми харесва, така че. О, вижте, той е плюй по него. Той иска да изде малкия ни брат. Малкия ни... ООО! Пилу в Darkness се абонира вече 2 месеца подряд. Мерси много човек, преси за подкрепата да си жив и здрав. Дано с твоята сила, с силата на твоя съп, аз да успея да убия Дихъш. И кой друго трябва да убием? Диламп и Мега Сейтън. А! Вижте го. Чуди се към кой да скокне. Мерси много за 2 месеца съп! Оу, шит, как дожнах тази сълза. Това се побърква. Това е най-ужасната стая някога. Как може да ми дадеш това бос? Сериозно, не? 36% шанс за Devil Room. Айде стискайте буски. Devil Room! Devil Room! Едно на седмица. Играл ли си Ben and Ed? Мисля, че не е. Това да не е с зомбито. Или аз се бъркам. Имаше една игра с едно зомби. Oh, what the fuck? 10 ревюта на седмица. Те отнемат бая време, ама... Скоро ще ми се наложи да правя повече ревюта, така че не се притесняйте. Всичко ще бъде наред. Чаквайте скоро, ревюта. И... Геймплей на мобилни игри. Имам чувство, че мобилните игри се получават доста добре в канала ми, поне... Аз така мисля.
Тъй като ще играеш яйцак, не трябва ли, нали трябва е тема, ето тя на тема. Говори за троловете във видеоигрите. Ти тровал ли си някой, защо, как да се справим с троловете? Искаш кажеш троловете, например да играеш на лига и някой да фидва като пълен букук ли? Не знам, това според мен са някакви саднати хора, човек. В смисъл, топич е играл да кажем лига и се е мъчил да би и отбора му са фиднали. Той е накрая реч, който ми е казал, брат, тия от моят отбор ми направиха да ме е тъпо. Затова сега ще направя на тия другите хора, които нищо се не са ми направили на тях да ме тъпо. Иначе игра с Лазарус, личи си по гадната му прическа. Лазарус по принцип не е зле като герой. Стига да умрете, защото като умрете получавате бонус демидж, тъй като предмета с който той се спамва, Лазарус Ракс, горе спамва с повече демидж на едно хелт. Точно тази причина, че е на едно хелт, ме отказва от идеята да се самоубива в момента, веднага на момента. Това подявалите тази стая. Нямаме бомби, пък имаме сини камъни. Надявам се да си ми прочел съобщението. Зуб, за жалост не го виждам на чата си, съжалявам бро. Скоро се надявам да се здобия с по-хубав монитор, тъй като не знам дали вие знаете. Обаче единият ми монитор в момента се казва, чай, вярвам на този съндък. Не трябваше да вярвам на този съндък. Ама поне ми върна бомбата, тъй че. Единият ми монитор се казва SyncMaster 710N. Вижте го в Google колко е стар, мисля, че е на 12 години, ако не се лъжа. Синка Макдао, не го видях. О, найс, обичам маска. Infamy, вече съм секси. Та някъде имаш още един синкамък. Не знам къде отиде. Имаш тук един, май. What the fuck, къде беше синкамък? Ау? Аз не тровам на лига. Там има доста хора да троват. Кво, подяволите? Тема Deep Web. Та тема ми я давате постоянно. Кво значи тема Deep Web? Вие въобще знаете ли какво е Deep Web? Говори за храна. Кажи на DesktopBG да ти дадат Cooler Master Keys Light или Master Pulse Over Ear No Sayaki. Това даже не знам какво е. Даже не знам какво е това, не се шугам. А така, вижте, те бият по... Оу май гад, маската ме спаси! Маската ме спаси, маската King. Добре, че готи, как си днес и какво мислиш да играеш днес? Не знам все още, като всеки ден игра, код ме се цъка. Иначе за троловете в игрите, какво да ги кажа, аз по принцип не съм тролвал. Също звържа, тролвал съм много. На Team Fortress имаше гличове, които съм използвал много, например да влезна под мапа и да стоя сентрита там. И всякакви други такива тъпоти. Уоу, crazy boy! 1914, бро! Мерси много за съба, стои, че правим, да си жив и здрав. Не знам дали тоя съб въобще ще ми го изплатят, тъй като се оказа, че за България събовете с Twitch Prime няма да ги изплащат, тъй като... Арано! Но все пак, мерси много за съба, мерси за подкрепата, да си жив и здрав. Голям да ти порасне. Дано да се възползваш от факта, че вече имаш емотиконка, с която може буквално да се реж в чуждите чатове. Фейк съб, вика. Кома е фейк събърското на топ, че? Е фейк съб. Да! Чакай, това е експлозивен черви ли? И черви е експлозивен ли си? Не. Сърце! Искам това сърце. Така. Ето става като райд бос, бе! Не мога да ги убия. 100 000 червия, защото нямам демидж. Сега планът ми е да стигнем до сделка с дявола. Както виждате в момента шанса ми за сделка с дявола е 100%, което значи, че... Смятам си продам всичкия хелт. Дали стажа за CS? Ко? Мистик, ако може на кирилица да са... Какво е това? Root cake, rainbow effect. Не, сега! Вижте сълзите ми! Вижте ли ги? Зад маската леко се виждат. Тук що взехме фруткейка, което значи, че сълзите ни ще станат много по-фрути. От, ето за това говоря. Сълзите ми тук що почнаха да са рандом сълзи. Което може би е добре, може би е зле. Нали, виждате. Добре, масов стън. Запали ги. Вау! What the fuck? Това аз ли го направих? What?
това може да е проблем. О, не, знам какво е това! Аз съм за! Когато се залепи към нещо. Ето вижте, пак ще експлодира! Но! Изстрелваме от тия лепящите със сълзи, дед гърмет. Това е ужасно. Оу! Да, заглавието, ако може са на кирилица, не на английски, ще е добре. Гледай, какви сълзи, бе! То отиди въгъла да пърди на моя другар. О, страхотен бос. Само да не ме удари. Ако този бос не ме удари, шанса за Сейтан е страхотен. О, но! Алях Акбар сълза. Добре. Кой е това? Хелт. Страхотно. Кой е това? Не ме интересува, ще ги взема. Dark Matter. Окей, кой е това? Динекрономикон. Аз съм разочарован. Силно разочарован. Как ти да, нека си ходим. А, фак, имаше бяло сърце в нас, тая. Готика, моля ти, кажи ми името. Кирчо. Вече се казваш Кирчо. Във всичките ти ревита са хубави, ако може две клипчета на седмица ще е много хубаво. Дай ще се опитам. Найс. Еми. Оран не ми дава доверие. Мисъл, надежда, доверие, доверие, надежда, след това. Аз ще какво искам да кажа. Не вярвам на то Оран, това искам да кажа. Кво е това сега? Ако не е бола. Та ще спусна заради тъпото хапче, защо? Ооо, май гад! Готик, аз PewDiePie и ти гледам стрима, как се чувстваш? Не. Какво стана с CSGO, имаш най-яки епизоди? Така ли? Аз не знам, CSGO смятам, че не ми се получават добре епизодите. Току-що скипнах цял етаж без да взема нито item room, нито... Каквото и да е. Рип етаж, фак. Торън се чуя дали да не го направя да го абандън, ако мога така да кажа. Какво се случва там, бе, бро? So, сериозно не знам какво да ви кажа, Торън е ужасен. О, фак, фак, фак! Готик, защо не добавиш функцията да донетим с SMS? Защото не ми харесва идеята. Аз сме го говорили доста пътя. Готик, защо не добавиш функцията да може да донетваме с SMS? Може да ми отговориш на въпроса на колко години си? В смисъл, само това искам да знам. Става ли? Нищо лично, просто ми е любопитно. Дяволите. Да, CSGO е много забавно, е добре един клип на месец, ако е добре. Шумка, тя аз въпреки, че смятам, че на CSGO клиповете ми са супер скучни. Фак, ще съм толкова грозен. Какво се случи с маската ми? Къде отиди пънчинг бага? Те го убиха? Те убиха моя другар? Моя малък кифтеч? О, как си жив, бе? Аз по-смотан рън не съм играл. Това е по-хубаво, откакто го бъфиха, не? Може да дам линк за компютъра ми и да ми кажеш, ще става ли за CSGO на максимални настройки? Не, в интернет пиши какви части трябва за CSGO за максимални настройки. Аз няма се занимавам в момента ти да ми пратиш компютъра си. И аз вместо тебе, тъй като тебе те мързи, да ти проверявам компютъра. Мисъл, съжалявам, това е доста... От много време да правим така, като... А хората, които ги мързи, по принцип ми казваме да си вършат работата самички. Не можеш да ми кажеш, че ако аз седна да ти свърша работата на тебе. О, но! Брехме. Тема за говорене. Говори за президентските избори за България или нещо такова. Типък за коти... Значи, от всички неща, за които мога да говоря, ти искаш да говоря за политика. Ти сериозен ли си? 98% от хората, които ме гледат, нямат никакъв интерес към политика. Ай, бич! Това ще го направих, това ли се строеш? Това беше грешка. Какво мисля за GTX? Нещо си 3 гигабайта или ай нещо си нещо. Нищо не мисля. Даже не си мисля въобще.
за части за компютър. Смисъл, по принцип, за части за компютър въобще не си мисля. Нищо. От вече имам компютър. И не ме интересуват части за компютър, тъй като вече имам компютър. Ще започна да се интересувам от части за компютър, когато ми трябва нов компютър. Имам пари за нов компютър и трябва да си купя нов компютър и ми трябва части. А за момента да мисля за части. А, фак. Тие сълзи. Кво путя, улица? Кво? Откъде идват ти експлозии, бе? Тосрън! Тос... шибанрън! Аз тя хубава при хъш, помните на? Давайте нормални теми. Ще си купуваш ли GTA 6? Чакай да излезне GTA 6. Да видя колко струва, да видя как върви, да видя каква е историята, да видя каква е графиката, да видя каква е музиката. И тогава ще кажа. Ти ме питаш дали ще си купя нещо, което още даже не е излезнало и нищо почти не се знае за него. Което... да, няма да си купувам GTA 6. Си купя GTA 6. Ако искам да си купя GTA 6, за момента нямам абсолютно никакво мнение за GTA 6. Вау, за малко се самоубия току-що. Уоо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 оТова е най-измъчения рън някога. Това е защото играе Лазарус, викво мислите, а? Мислите ли, че в момента губя защото играе Лазарус? Тема сатира ютуберите в България. Харесва ми, че съм написал сатира в... кавички, да, това ми харесва. Сатира ютуберите в България, както сатира ютуберите в... не България. Не са сатира. Хората, които кажат, че това е сатира, показват, че те имат нулеви познания. Това е сатира. Holy shit, бро. Това не е сатира. Ако трябва да обясниш на някой, че клипа, който правиш е сатира, значи той или е много лоша сатира, или не е сатира. Разбирате ли? Това е едно аз да трябва да обяснявам, че клипа ми всъщност е майтап, разбирате ли? Трябва да е смешен. Или че съм направил шега. Аз знам, че шегите ми по принцип са малумни. През повечето време. Ама сващате, че са шеги, но не. Лазарус равна чума. Тема, твоето мнение за събитията, на които си бил? Честно казвам, до сега не съм бил на събитие, което да е било ужасно. Повечето ми харесват, защото се срещам с страшно много хора. Повечето събития случват това, аз отивам там и ако трябва да съм честен, не се забавлявам с страничните неща, например, даже не мога да се вредя, например, за някои неща. Аз отивам там главно да се виждам с вас, в смисъл с моите фенове, тъй като през 99% от времето отписвам неща, аз снимам с хора и така нататък и ми остава много малко лично време, където аз мога да се забавлявам, например, ако на самия ивент има VR и такива неща. Ми е много трудно да намеря време да се възползвам от това. Ама ми е забавно, да? Но се остават като фен срещи. Минове ми харесват. Така че. Найс. Тема, съвременни... Пък... имам мнението за събитията, на които си бил така. Готик, имам 800 часа на Dota 2. Знам, че не е много. И не мога да изляза над 1000 ММР. Защото винаги някой отбора ми храня, ама много. Става ли да дадеш съвет? Брат, те на 1000 ММР са ботове, бе. О май гад, дебелия. О, чао, дебел. Къде е дявола? Те на 1000 ММР са ботове, бе, човек. Со... аз съм гледал мачове от 600 и 800 и 1000 ММР. Те хората там са шибани ботове, в смисъл, пикваш някакво яко кери, отиваш медал и носиш. Колко ти да фидва някой от твой отбор, ти може да се фиднеш повече. Просто трябва да буташ. Трябва да биеш. I can see forever, fucking nice. Ще снимаш ли на PvZ2 на Тел за тубата и ще снимаш ли на друга игра, освен на Clash of Clans? Да, ще имам интерес към мобилни игри скоро. Защото ще се опитам да намеря спонсорирани видеа. И не знам дали на вас това ще ви хареса. Но, о-о. Бомба! Вау! Демиджа, видяхте ли го? Да, плана ми беше да намеря спонсорирани видеа, например, да ми дадат някаква игричка и аз да я цъкам и
Ако вие свалите играта, аз да получавам някоя друга стотинка. В момента се опитвам да направя това. Проблема е, че ми е много трудно да намеря интересни мобилни игри. Смисъл, мога да намеря спонсорирани видеа. Ама ви не искате да гледате как игра някакви много тъпи мобилни игри, разбирате ли? Това няма да е интересно. Тъй, че нали, дори за спонсорирани видеа, нали, майната му няма да игра игри, които няма кефят. Да, мисля, че загряват. Аре, така, what the fuck? Котик не ме игнорвай, бе. Накрая наистина ще игнорне някой модератор за половин час. Енчи, план върсе зомби из 2 не ма кеф толкова много, план върсе се на... Защо спрях Don't Starve? Сори, ако си казвал, но ми крашна ета. План... защо спрях Don't Starve? Don't Starve е хубава игра, забавна е, обаче проблема е, че е много напрягаща. Смисъл, трябва много да трябва хардваш, за да не умреш. Смисъл, не е лесна игра. Не е като Isaac, например. Защото Isaac на мене поне ми е лесна вече. Съм играл 400 000 години. Обаче Don't Starve не е така. И проблема при Don't Starve е, че ако започна поредица на Don't Starve и умра, трябва реално да почна поредицата от начало. Нали разбирате? Защото... някак. И една от идеите ми... една от идеите ми... е да започна поредица на Don't Starve. Обаче да се улесня в такъв смисъл, че... ако умра да направя играта да ме респаунва. So, за да не почва поредицата всеки път като умра от начало. Което да, знам, че обезмисля много голяма част от играта. Защото, нали, и сва ще губи са голяма, една доста интересна част от играта, която, нали, да умираш завинаги, когато умреш. Обаче пък за мене като ютубър ще стане много по-лесно, защото ако умра, няма трябва да почвам поредицата от начало. И ако се развия, например, и стигна до някакво положение, няма трябва да изгубя всичкия си прогрес. И може би това ще го гласувате вие, или пък ще видим как ще го направим. Може би вие ще изберете дали да го направя така. Нали, няма да съм безсмъртен, пак ще мога да умирам. Пак ще мога да губя неща. Идеята е, че просто няма да почвам цялата игра от начало, разбирате ли? Тъй като ми е тъпо, например, да играя 4-5 епизода, за да си построя къщичка и след това да умра от някакъв крип, който за първи път виждам в играта и да. Тема говори за днешните деца. Ми, не знам, аз нямам деца. Не знам, ви трябва да говорите за... не сте ли вие днешните деца, голяма част от вас? Аз все още нямам деца, слава богу. Тъй като не смятам, че съм в момент в живота си, където мога да отглеждам дете. И живота му да не е пълен шит. Ама... повечето от вас, които съм се запознал, сте големи пичове. Днес час ми беше скучно и спуснах последният ти епизод на Isaac. Ой! После някаква майка ще му обвиняваш, кай готик? Сина ми има двойка заради тия човек. Ще намеря къде живееш. Така че учите да учите. Дайте малко само, че... готик, геймърите никога не умират, те се респалмат. Нали? Това не знам коя от двете, ама няма да го барам. В смисъл има две такива неща. Едното е един гличав шит, дето обикаля и стаята и прави неща. Другото е едно нещо, което ти режолва всичките предмети, тъй че няма да рискувам. Аз кога по дяволите ще се самоубия, бе? Към демиджа си. Фак! По дяволите е това? Лейзи Уърм. Поправиш и Лейзи Уърма, бе? О, шит, Айзек. О май гад, пак не ми стигнаха 50 секунди, буквално вижте времето какво е. Стрейнт. Ще пусна този стрейнт, защото ми даде 3 демидж, което за момента за мен е доста приемливо. Ти трябва деца ли? Да, не искам да правя грешка на тия години. Защо не удари крака? Не знам откъде ще ме нападне, мама. Добре. Уоу, защо бе гърмящи сълзи? Защо бе гърмящи сълзи? Защо? Защо бе спалмващо село едно? Мале, тоя рън. Това е най-ужасният рън. Това епизодът се казва най-гадният рън. Защо винаги като играя Лазарус стават такива рън? Някой моля ме обяснява. Всеки път Лазарус, никой друг герой. И трябваше да се взема надолу, нали? Пакет. Сейтън, плиз. О май гад, какво подявалите? Това сянката на Джудас ли? Ама аз кое използвам, няма да ми мини... ааа, защо? Ела тука.
Знаеш какво, фъкът е, бе, бър. The fuck? We lost, boys! 12 damage! Oh, fuck. Окей, всичко или нищо, това е. Как ти се спешават... Как ти се спешават слушалките, кабел, ебава ли са... Тия сегашните слушалки все още не съм ги прецакал, честно казано. Като малък бил ли си с другите си деца? На моменти, да. В принцип не обичам да се бия. Откъде бях малък, имаше много такива случаи, където някакви двама пича са сбили. Единия бутнал от другия, он е паднал и се разцепил главата на някакъв тротуар и умрял. После какво? Единия пич е умрял. Другия пич трябва да живее цял живот с мисълта, че е убил човек, макар и без да иска. И... Fuck! И да, това не ми звучи приятно. Аре, мъже сме. О, шет, не трябваше да сме мъже. We did, boys! Умряхме. You fucking dead? Аре, там уха, що не напара, бе! Рипърън. Никога! Аз не умирам. Винаги има надежда. Нищо не е свършило, докато не се чуи. Готика не умре, което може да стане супер лесно, честно казвам. За хората, които се раздържат различно пред момичета ли? Всички се държим различно пред различни хора, ако трябва да сме честни. Даже и вие го правите, дори да не осъзнавате. Повече от 100% съм сигурен. Готика умря! Не, едно хелт съм, колко мога да издържа? Аре, може би да съм на 2 хелта, а? О, фак. О, страхотно. Аре, само едно хелт искам, не може да... Не може да така едно хелт. Аре, чек, само едно хелт, бе. Още, само още едно хелт. Толкова се стреснах, че срах бомба! О! О! Том Круз тактика. Утре имам два теста по математика и английски, тък му почвах да уча, ама като видях стрима, нямаше как да стоя. Спри се, учи, бе. Не, минавали сме и такива ранове, не умряхме тази тъпаста, защо? Като видях тъпия листия на стената в дясно и разбрах, че ще умра поради проста причина, че тази стая промениха в Afterbirth, защо в тази стая преди като застанеш най-отгоре не умираше? Ааа, защо, Едманд, защо не си го пачнал? Толкова време хората се оплакват. Той епизод ще го кача в YouTube, само за да видите колко гарен герой е Лазарус. В смисъл, всеки път, като играе Лазарус, стане нещо е такова. С другите герои няма такива проблеми. Що само с Лазарус? Всеки герой с Лазарус е такъв ужасен. Така че това беше всичко. Благодаря, че гледахте и моля ви се оставете един лайк. За харамбе. Се видим в следващия епизод. Бай-бай. Ей ти, да ти. Хареса ли ти този клип? Жижи два копче. Прасни му един лайк. То тайната е, че ни ютуберите са храним с лайкове. Долу остави коментар, кога си за видеото. Или ако имаш въпроси към мен. Аз нямам живот, тъй че за всичко. Това беше всичко от мене и не забравяй да...